Ето да. Да я схвана Тъпкан Голф. Претъпкан и Иван Манекена вътре. Претъпкан Голф. Голфа фул байк. Влак е минал тука. Да, отсреща. Там влак, нали? Он нали го чува ония ден, къде вече че кой в Пазарджик? Нас влак ни трябва за този багаж, е бас, майка. Майчите мила. Давай! Оне, поне да беше казал на Биг Босата да наемат влака, поне се върнем с него. Виж откъде мина. Теснолинейката и право там. Маси и кашоне да го. Май си виж как ще се качат клипове тази вечер. Май панела. Вземете вафлите, ей! Да, те бол вафлата, тебе. Санде. Не би трябвало. Кобе? Снимам ви тук масово. За тебе глупак е тебе. Бивам го пак, кажи как е да се видите после. Мани. Взимай го жълто И с ще ми стопи. го дай, яш. Взимай жълто стопи. Ай, шефе. Дева тази задна. Я дам мали музиката. Не би трябвало да имам проблем. При Иван колко място имаше? Горе място имаш на също.